Здравейте, приятели! Днеска ще играем четвърта част на The Tower. И нека да почваме. Ако ви чувате тези ключове, ми напишете в коментар. Приятели, този таблет ще го щупа. Ес, бе! Ес, таблета се оправи най-после. Вече клипа няма да се наруши. Не! Приятели, този клип май ще се получи. Ще се получи! Хора! Така. Хоп! И хоп! Минах. Бегай! Опай. Помощ! Помощ! Не мога да се измъкна. Айде, взеха мана. Но не знам какво. Айде, приятел. О, тук вече ме затруднява. Добре. Айде, хоп и хоп. Добре. Мале, тя е минала 1 минута и 25 секунди и още... И как съм стигнал до тук и не знам. Не, това ме избута. Ора, не трябваше... Трябваше да изчакам, ама нищо. Майко! Хора, писна ми вече да умирам. Явно ще направя 25 000 части, докато не е мина тая четвърта част. Майко, да. Хора, това начало ме... Това видео ще се казва как умирам вече 200 пъти. Май. Това видео май ще се казва как умирам вече 200 пъти в The Tower. И сега бързо. Марио! Yes! Мина! Айде, приятели, имаме някакъв шанс да го минаме това ниво. От първия път. Даже не са минали още 3 минути. Ой, майко. Мале, надявам се от тази четвърта част да минаме това ниво. Надявам се. Много съм. Приятели, това е защото сега съм изморен малко от училище и затова. Така. Айде бе! Така, този път вече няма го правя това. Добре, хоп. Майко, маля хора, много. Бързо. Мале, приятели, може да го минем от четвърта част. Мале. Майко. Ева. Моля ти. Само да не умра. Моля, не може да не умра. Бързо. Оцеля. Не, хора, много бъгва. Приятели! Как не можах да го оцеля, бе? Сега вече ще го оцеля. Мале, за малко да умра. Приятели! Yes! Мале, приятели. Yes! Пак ли такова? Yes, това не го... Мале. Това ще е финала на The Tower, хора.
Това ще се очаква финала на The Tower. Финалният клип на The Tower. Стига, човек. Не. Финалният клип на The Tower. И няма да свърши този клип, докато не го мине това ниво. Бързо оцелвай. Това ще е краят на The Tower. Пускаме състезание. Колко коментара ще има, за да го мина това ниво? Ако ще ми помогнете. И да, моля ви хора, искам да ми пожелаете късмет да го мина. Това ще е финала на The Tower. Ще го победиме това. Това е тя. Трябва да го победим. Не пълно. Трябва да го победим. Не! Майко. Не, хора, моля. Моля ви, пожелайте ми късмет. Искам да го мина това ниво. Стига, сега заради едно чудовище, тук няма да минеме четвърта част на The Tower. Трябва да го минем. Ако го мина това ниво, вече нарочно така се забавих за това зеленото нещо. Не знам как се казва. Пишете долу в коментарите как се казва това зеленото нещо, да го стреля. Това чудовище. Хора, това чудовище ще го кръстя Кицуни. Това чудовище ще го кръстя Кицуни. Или пак няма да се казва. Хора, пишете долу в коментарите как да се казва това чудовище. Приятели, това е финала на The Tower. Мале хора. Майко! Хора, моля! Не, то са тук. Не, брат. Хора, още малко ще го приключваме това видео. Няма да стане, човек. Не, тази работа. Не ме стане. Сърцето ми топти с 300. Това вече не... Това вече няма как да го минат. Със ето такова бъгване няма как да го минат. Приятели, още ако умра 3 пъти още, приключваме това видео. Имаме 3 живота. Ако умре, хора, това видео няма как да го мина. Това няма го мина за бъгването. Като ми пристигне новия телефон на рождения ми ден, тогава вече ще го мина това ниво. Не стреляй, бе, искаш да ме убиеш ли, бе? Моля, искам да го мина това. Имам още 3 живота. Да хора. Приятели. Ще трябва го мина. Това се учат! Приятели, приключваме. Чао!